Добро утро! Епизод номер 292 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е без топки не става. Хората, които гледат този подкаст в YouTube или на някое друго място, т.е. визуално ме виждат в момента, забелязват какво държа в ръцете си. Две жълти топки, за тях ще стане въпрос малко по-късно. Но нека от самото начало да разсеем всякакви съмнения за какво са метафора тези топки. Естествено, това е метафора за смелостта и куража, които всеки един ръководител на екип, ако не притежава, се превръща или в някаква кукла на конци, или в нещо, което вреди и на себе си на първо място и на хората, с които работи, ако няма топки. Това естествено е темата, се появява след вече критично натрупване на буквално на този израз, спряган в залата с различни екипи. И забелязвам, това, което се случва, е, че има една такава промяна в нагласата и в разбирането какво означава един ръководител да може да се върши добре работата и какви са изискванията към добрите ръководители на екипи. Ако на първо място техническата експертиза е била важна, нали, дълги години, все повече става ясно, че освен това IQ, което трябва да притежава ръководителя на екип, следващото ниво вече е EQ-то или емоционалната интелигентност, т.е. да може да се свързва с хората като хора, като буквално човешки същества отвъд ролите, отвъд така, формалностите, да има силата, нали, да влезе в обувките на другия. На първо място, естествено, да се себе управлява, след това по някакъв начин да помогне на хората и те да се себе управляват по някакъв начин. Но третото нещо, за което не става въпрос, всъщност има едно трето нещо, за което става въпрос, и то е, нали, търсенето на смисъл или улавянето на така, или вдъхновението на хората през кауза, смисъл и така нататък. Това естествено си има значение, но за мен е, дали ще е трето или четвърто нещо, са тези неща, които изобразяват тези две жълти топки, които държа в момента, и това е смелостта. И топките да се направят нещата, правените неща тогава, когато се нарушават някакви правила, нарушават се процедури, няма точно разписани правила. Ще дам конкретен пример, за да може да разберете какво имам предвид, че не може един ръководител да е добър ръководител, ако няма топки. И тук естествено не става въпрос за мъже и жени. Тук, в случаите, когато стана на въпрос в тренинг залите, нито една жена, при положение, нали, че е ръководител на екип, носи много отговорности, не се обиди на това нещо. А също начинът, по който съм се здобил с тези две жълти топки, които държа в ръката си, също е малко комичен. Всъщност, нека да го засегна, за да го споделя още в началото, докато не съм забравял, и след това ще ви дам конкретния пример. При няколко години, при 5-6 години, при завършването на едно от обученията, през които аз преминах вече като обучаем, а не като човек, който води, преподавателя ни казва, това беше обучение от другата страна на Ла-Манша, в Лондон. Минахме през всички неща, които имаше да минем, и накрая преподавателя в една зала, може би бяхме около 15-16 човека, извади една турба пълна с такива жълти топки и каза: скъпи хора, вече знаете какво трябва да правите и как да го правите, но реално всичките знания, които натрупахте последните месеци в тренинг залата, основното нещо, което ще ви трябва, са тези жълти топки. И аз вече 6-7 години ми седят тези топки на бюрото в офиса, като напомняне, че това може, без това нещо, колкото човек да е умен, интелигентен, колкото добри намерения да има, колкото да е емоционално интелигентен, каквато и емпатия да има, абсолютно няма никакво значение всичко това, ако няма топки да действа. И конкретният пример, за да го разберете още по-детално, ако си представите, че вие като ръководител на екип имате право, да речем, да подписвате разходи, да речем, до 50 000 лева, за да одобрите разход над тази сума, сумата естествено няма никакво значение какъв е точно прага,
Но примерно над 50 000 лева трябва да има и втори подпис, т.е. подпис на вашия прав ръководител или на някой от финансите или който и да е. И имате кризисна ситуация в вашия екип или по-скоро вашата компания, за което трябва да вземете решение и този втори подпис, т.е. разход, надвижаваш 50 000, да речем 60-70. И ако не го вземете това решение, ще има разходите ви ще се увеличават. Т.е. представете си, че ви спира някаква производствена линия, загубите почват да текат, съответно с това няма да си изпълните задълженията към вашите си клиенти и така нататък. Освен ако не предприемете спешно решение за отремонтиране на тази линия, която обаче е над вашата, това решение е над вашите правомощия. И не може да достигнете до този втори подпис, за да може да така че да не нарушите вътрешните правила. И въпросът в този конкретен случай е какво бихте направили? Тоест, ще имате ли топките да нарушите правилата и да одобрите разход, за който нямате и да направите разход, за който нямате право да одобрите, или ще си спазите вътрешните правила, няма да ги нарушите, компанията ви съответно ще претърпи по-големи загуби от тези 60-70 хиляди лева, които ще одобрите, ще имате недоволни клиенти надолу по веригата, ще имате забавени доставки, обаче вие ще сте формално ще сте си свършили работата, т.е. никой няма, може би, никой няма да ви обвини, че не сте нарушили правилата, т.е. вие ще кажете, аз следвам правилата, чакам някой да ми одобри там допълнителните 10-20 хиляди лева и тъй като никой не ми ги одобрил, аз чакам, седя и чакам, за да, нали, грижа се за здравето на фирмата, като седя и чакам. Това беше конкретен пример да се замислите какво във конкретно във вашата компания, не кое ще направите по инстинкт, защото почти всички знаят кое е правилното нещо. Но въпросът е дали имате топките да нарушите тези правила с риск след това да бъдете обвинени, че не сте свършили добре работата и най-вероятно с риск чисто, нали, практически да бъдете уволнен и то дисциплинарно освободен за това, че сте нарушили правилата на компанията си. Тоест имате ли, не да, дали знаете кое е правилното нещо, защото очевидно кое е правилното. Въпросът е дали имате топки да направите това правилно нещо. И исках да направя цял подкаст специално на тази тема за куража, защото действително, ако се замислите, и сега вече малко по-практически към вашата собствена роля като ръководител на екип, мисля, че особено за хората, с които се срещаме в тренинг залата, нямат проблем с това нещо. Почти всички имат топки, независимо мъже, жени, всъщност напълно добре се справят с поемането на здравословни, а доста често и на нездравословни рискове. Но въпросът е друг. Хората около вас, хората от вашия екип, дали имат топки по начина, по който вие искате да имат, да проявяват смелост и кураж, особено в ситуациите, в които няма написани правила. Това е истинския въпрос. Не за вас, защото това ще си го свършите, но по какъв начин създавате среда, в която хората, тяхната смелост и кураж намират почва и биват стимулирани. И ако хората ви около вас забележите, че нямат топки да предприемат рискове, какъв е вашия принос за това? По какъв начин помагате, нали, обратното, нали, в диаметралната противоположност са хората, нали, които са ходещи зеленчуци? По какъв начин помагате да имате хора, които се крият зад процеси и процедури, са като ни ходещи зеленчуци? Това беше за днес епизод 292. Без топки не може. Мисля, че това е след на върха на пирамидата, бих казал, че това нещо по отношение на качествата, които един ръководител на екип трябва да има. Просто да има топки, независимо мъж, жена, естествено като метафора за смелостта, за предприемане на действия тогава, когато има неясни външни обстоятелства и още повече неясни обстоятелства. С това завършвам епизод 292. Без топки не може. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.